Здравей! Аз съм Юли и днес ще направим квантова практика за онзи момент, в който не изпитваме абсолютно нищо или изпитваме отчаяние, страх, гняв, вина, постоянен контрол. Онзи момент, който е момента на пренареждане. Момента, в който ние освобождаваме старата си версия, страховете, блокажите и внедряваме в себе си нови усещания като увереност, стабилност, сигурност. Но точно в този момент се получава един тунел, който ни прави много уморени, без енергия, без яснота, в постоянен контрол, в постоянно напрежение. И днес правим точно такава квантова практика. Една крачка напред. Затвори очи и поеми дълбоко въздух. И издишай бавно. И още веднъж. Вдишай дълбоко. И издишай бавно. И още веднъж. Позволи на тялото си да омекне. Позволи на раменете да паднат. Позволи на всички мисли, задачи, ангажименти, отговорности, които са в главата ти, да отлетят като птици в небето. Виж ги как те политат толкова много. И те са свободни и щастливи. Позволи на сърцето си да те чуе. Представи си, че стоиш пред дълъг тунел. Осветен. Пътят му е осветен. За теб е старата ти версия. Жената, която се е страхувала, която се е съмнявала, която дълго е премълчавала, която е пренебрегвала себе си за сметка на другите. Чакала е някой да я избере. Живяла в контрол, носила вина, страх, обида, гняв и болка. Но останала в познатото, в комфорта, дори когато вече я боли. Погледни я, колко е смачкана, колко е наранена. Колко много душата я боли, колко е тъжна. Не я мрази, не я отхвърляй. Тя те е пазила, тя е била тук за теб. Кажи и благодаря ти. Виждам те, чувам те, усещам те. Прости ми. Прости ми за всичко, което приех в себе си, което не е мое. Благодаря ти, че ме пазеше толкова години. Благодаря ти, че беше до мен. Благодаря ти, че с теб стигнахме до тук. Ти ме научи на много. Ти ми даде много. Ти ми даде много уроци и ми показа как трябва и как не трябва да живея.
но вече не искам да живея само в оцеляване. Не искам да живея в болка и в тъга. И сега погледни напред. Тунелът е тъмен, не виждаш края му и точно това те плаши. Защото старият ти ум иска доказателства, иска сигурност, иска гаранция, иска стабилност, но душата ти иска свобода. Постави ръка на сърцето си и си кажи бавно: не е нужно да виждам целият път. Нужно е само да направя следващата крачка. Сега виж как пред теб се появява малка светлина. Не огромна, не перфектна, просто достатъчна за една крачка. И точно това е животът. Не 100 стъпки, не цялото бъдеще. Едно действие, едно решение, едно да към себе си. Една крачка. Пристъпи напред. Попитай се: каква е моята една крачка днес? Може би да кажа не, или може би да кажа да. Да се заявя, да поискам повече, да си тръгна, да започна нещо ново, да спра да се предавам, да избера себе си, да простя. Усети как тялото ти започва да се раздвижва. И сега направи една крачка. Виж как тръгваш през тунела, не сама, а с новата версия на теб, която вече те чака от другата страна. И си кажи: избирам движението вместо застоя. Избирам доверието вместо страха. Избирам себе си. Дори когато още не виждам всичко ясно, аз вървя напред. Аз правя своята крачка още днес. Поеми дълбоко въздух. Дишай, издишай. И когато си готова, бавно и полека отвори очи. И, скъпи мои, искам да знаете, че понякога най-голямата трансформация не е огромният скок, а малката крачка, която правиш, когато още те е страх. Защото новият живот не идва, когато сме напълно готови. Той идва, когато спрем да стоим в тунела и изберем да вървим напред. Аз бях Юли. Последвайте ме в моят YouTube канал за още такива практики.